Големият италиански кинорежисьор, поет и писател Пиер Паоло Пазолини си спечелил приживе скандална слава. Той бил убеден марксист, атеист и открит хомосексуалист. Но всеки опит да се говори за неговия живот и филми, без да се вземе под внимание трагичният му край, би означавал да се пренебрегне самата личност на Пазолини. Никой не би могъл да каже, че действително ме познава преди моята смърт. Пиер Паоло Пазолини, Отчаяна жизнена сила, 1964 година. Пазолини е намерен мъртъв на 2 ноември 1975 година сред пуста местност в Остия, едно от бедните предградия на Рим. Всичко говорило за жестока, насилствена смърт. За убийството обвинили 17-годишния Джузепе Пелози, задържан от полицията за превишена скорост, докато карал колата, принадлежала на режисьора. Той бил осъден, но 30 години по-късно, на 7 май 2005 година, се отказва от самопризнанията си и разследването е възобновено. Загадъчната смърт на италианския кинематографист дала повод да се говори, че пръст в неговото убийство имали високопоставени кръгове в правителството, полицията и дори църквата. Истината остава неразкрита и до днес. Пазолини е роден в Болоня на 5 март 1922 година. Докато следва в университета, публикува първата си поетична книга. Участва във Втората световна война, а след обявяването на капитулацията на Италия е пленен от германците. Избягва и се укрива в малкото градче Казарза, а в последствие живее в Фриули. През 1946 година влиза в Комунистическата партия, но е изкучен 3 години по-късно заради обвинение в развращаване на малолетни. Въпреки това, остава под влиянието на марксистката доктрина, намирайки вдъхновение в трудовете на Антонио Грамши и неговата вяра в революционната сила на италианското селячество. Независимо, че обвиненията не били доказани в съда, репутацията вече не позволявала на Пазолини да упражнява учителската професия и той се преместил в Рим заедно със своята майка, с която бил особено близък. Тя била от обикновен селски происход, поради което Пазолини винаги се е смятал за принадлежащ към нисшите класи на обществото. В Рим живее мизерно почти цяло десетилетие, прехранвайки се с епизодични роли във филми и с коректорска работа. В тези трудни години написва романите си «Жесток живот» и «Момчета на живота», които му носят известност, но и нови неприятности с властите, обвинили го в непристойност. До началото на режисьорската си кариера написва 15 сценария, включително и този за великия филм на Фелини «Нощите на Кабирия». По това време Пазолини попада в средата на знаменити писатели като Алберто Моравия и Атилио Бертолучи, баща на прославилия се в последствие Бернардо Бертолучи. Създателят на Последно танго в Париж и 20 век се възхищавал от Пазолини и го е смятал за свой учител. Първият му самостоятелен филм като режисьор е неореалистичната драма Акатоне, основана върху собствения му роман, описващ живота в бедните квартали на Рим. Тази творба маркира основните сюжетни теми, характерни за бъдещото творчество на Пазолини, като религията с нейната вътрешна сила, продажност и безумие, марксизмът, класовата борба, митологията, чувствеността и сексуалността. Chi ha fede nella provvidenza non si morirà mai di fame. C'ha ragione Stella. Ora Stella mia. Fermo Cataldi, è inutile che scappi, tanto ti conosciamo! A biondo non regalavamo la ciletta! E che ne
Anche tu che c'hai? Che te sei? Anche tu? Mo sto bene. Кинокритиците били силно впечатлени от оригиналността на неговите филми, които са по-скоро визуални, отколкото повествователни. Те са изградени от кратки, изолирани епизоди, които може да оприличим на фотографии, математически аксиоми или отговори на въпроси от катехизиса. За постигането на такъв ефект Пазолини прибягва към три основни средства – общи планове, съчетани с отсъствие на действие, неподвижност на камерата и участие на непрофесионални актьори. Всичко, с което се е залавял този надарен кинематографист, се получавало, но то било съвсем различно от познатото до този момент в киното. Това проличава още в съвместната творба, озаглавена Рогопак, заснета от него, Роселини, Годар и Грегорети. Епизодът на Пазолини «Изварата» е истински кинематографичен бисер. Той пресъздава историята на беден непрофесионален актьор, приел да го снимат в ролята на единия от разбойниците, разпънати заедно с Христос, надявайки се да утоли глада си. Нещастникът обаче преяжда с извара и впоследствие умира на кръста под жаркото слънце. За него пътят към храната е личното му изкачване на Голгота. Той дава плика с обяда си от кинопродукцията на прегладнялото си семейство, преоблича се като жена, за да получи още допълнителна порция, която обаче му е измъкната под носа от кучето на една богаташка, осмян е от другите актьори и е принуден да яде храна от остатъците от сцената с последната вечеря. Трагикомична съдба, изтъкана от перипетии, преследвания и клопки, които Пазолини разказва съвсем непринудено, ускорявайки неудържимо музиката и хода на действието със стил, наподобяващ комизма на немите филми. Гладният нещастник умира на кръста също както Христос, след като е минал през мъки и страдания, но без да се е жертвал за доброто на човека. Орсън Уелс изпълнява ролята на режисьора в този гениален епизод, който обаче бил възприет като богохулство от католическата църква. Пазолини бил арестуван и получил условна присъда. Впрочем, съдебните обвинения в непристойност и богохулство срещу Пазолини зачестили с възхода на кариерата му. За 20 години му се наложило да отговаря пред съда общо 33 пъти. 9 от неговите филми срещнали сериозни спънки от страна на цензурата. Последният филм на Пазолини, Сало или 120 дни на Содом, е кошмарна, непредаваема с думи оргия на садомазохистски секс и насилие. В него темите за смъртта и фашизма намират най-крайното си изражение в цялата история на киното. Пазолини обаче не хранял илюзии, че ще бъде разбран, особено пък от младото поколение. In che modo la lezione di questo film potrebbe essere capita dai giovani che ci circondano? Ma io credo che i giovani non lo capiranno. Non mi illudo di essere capito dai giovani, perché con i giovani è impossibile instaurare un rapporto di carattere culturale, perché i giovani vivono nuovi valori, con cui i vecchi valori in nome dei quali io parlo sono incommensurabili.